дай се. Дай така, направо. Къде? Така, добре. Давай леко. Малко не е. Дай малко назад с десен. Да, десен. И назад. Ма много малко трябва да. Стига. Дай само малко назад. Ама не го пускай назад. А? Там ли трябва да кажа? Еми нагоре, защото тук ти се заглавя. Добре там. Нема. Леко. Не му даваш много. Да, така. Дай да се. 10. Добре, там се подобрел. Думата. Малко голашни много вече. След назад ли? Дай малко да пани. Да, нема падне. Дай леко. Още бе. Да. Стигате го, че опре гумото, пре. Стига толкова. Дай малко. Дай само. 10. Значи още малко назад, ще се качи предната. Дръж така. Дай сега върти. Ма пускай малко. Пускай. Леко, сега ще ги падне тая. Не, така, тук си добре направо. Леко. Не мога да видим, да няма да разбити. Нема, над такова. Точно така ти е територията, ама преден букаш, тая е въздуха. Само леко. Само. Да. Това ли е държа? Ето, това е. Няма да букаш, бе. Няма да стане така. Дай се сега с 10. Много да е тази команда, да тече тук. Дай влем, да? Давай. За да влезеш повече да по-лесно да се... Върна ли малко? Не се върна. Тръгне напред и нагоре. Там трябва много газ да излезе. Много малко ти трябваше, много малко. Е така с газ. Ама да не се обърне на малко назад и резко напред. Малко назад и резко напред. Резко напред. Руските железа. Нема. Това понеже казват, че е тежко за ръцете.
беше ми горело. Ама тук това ми увисна. Сега предния блокаж. И сме горе. Такова малко тук да го джасаме.